Една от основните задачи на WeRide Today е да ви е от помощ, когато планирате маршрута си за придвижване с колело или пеша в града. С WeRide Today може да записвате активността си и да водите статистика за времето, което сте прекарали на колело, изминатите километри, както и други показатели. Още по време на онбординга, без да въвеждате ненужно количество информация за себе си, с няколко лесни стъпки можете да създадете профил. Натиснете Continue with Email. Въведете имейл адреса си и след това натиснете Submit. Ще получите имейл за активация на профила, затова отворете писмото, което сме ви изпратили и в него натиснете Confirm Email. Това ще ви отведе към новия ви профил, където може да въведете и редактирате информация за себе си. Когато сте готови да отбележите първата си активност в WeRide, ще е нужно еднократно да изберете какви разрешения давате на приложението, а след това просто натискате Старт и потегляте. Не е изненада, че по пътя се срещат и препятствия. В даден случай може да се наложи да прекосите натоварено кръстовище. В WeRide Today може да маркирате такова кръстовище като опасно и по този начин да оставите полезен знак на картата, от който други колоездачи могат да се възползват. Пускайки подсказка на картата, помагате на останалите потребители да имат реалистична преценка за пътя, когато планират маршрута си от точка А до точка Б. На картата можете да въведете крайната си дестинация, а ние ще ви предоставим маршрут, който ще вземе предвид съществуващите велоалеи и ще ви преведе през повече спокойни участъци и по-малко опасни кръстовища. В Tab Journal можете да се върнете към предишни свои пътувания и да разгледате статистика за всяко от тях. На удобно място можете да следите напредъка си на база седмица, месец и година. Освен това, можете да залагате седмични цели под формата на километри или време прекарано на колелото. За удобство, приложението позволява да записвате своята активност паралелно и в Strava. Свързването на Strava профила отнема само няколко клика, след което сте напълно готови да се задвижите в желаната посока със спокойствието, че всяко ваше усилие ще бъде отразено на две места. Това са само част от нещата, които може да правите в WeRide Today. В случай, че имате въпроси или искате да споделите впечатления, пишете ни на посочения имейл. От нас в Tumba Solutions, приятно каране!